Продължаваме от студиото на Делници с кандидати за 52-то Народно събрание на Република България. Приятно ми е, уважаеми зрители, че при нас господин инженер Йордан Лазаров. Добър ден, добре дошли, инженер Лазаров. И инженер Емил Транкаров. Добър вечер и на вас, добре дошли. Добре заварили. Те са представители на политическа партия Пряка демокрация, която е с номер 2 в интегралната бюлетина. Господин Лазаров е водач на листата в 10-ти многомандатен избирателен район град Кюстендил. Инженер Транкаров, който е и предприемач, също участие в листата. Къде? Пак в Кюстендил, но и в София участвам в 24-ти МИР в София. Да. Всички са около този 24-ти, 25-ти, така, лидерските райони. 24-ти, аз съм длъжен там, нали, дядо ми е създал Подуене, така че там той е към Подуене. Вие сте го описали даже това, че това е към 1890 година, виждам. Да. Това е много... Да, пише го в книгата на Каназирски. София преди 50 години описва този период. Ама много е интересно, че вие сте били в Канада. Колко време? 31 години. 31 години и предприятие имах там. Малко след 90-та година парашутист бях там, където пътувахме за Куба, слизахме в Канада, без документи, без пари, без нищо. И как успяхте? Плачеш от време на време и така. Бездомник даже. Бездомник, да. Бездомник. В армията на спасението живеех и то по техна милостиня, защото нямах и пари, там се плаща даже. Да. И това беше. Да. Така е. И успяхте? Почваш от нулата, драпаш нагоре. Едно момченце имаше наркоманче и вика, аз мислех, че съм най-ниско, ма ти си още по-ниско и от мене, вика. С какво се занимавахте там? Най-много с това да пиша научни рапорти. Слушах компаниите и да ги проверявам също счетоводно. Да. Тя е комплексна работа. И накрая малко като адвокат трябва да ги защитиш пред данъчните. Биеш се за тях пред данъчните. Някой път те се плащат повече от тебе. Ще се биете ли обаче с българските данъчни? В преносния смисъл на думата. Да, разбира се. Той там е същото в преносен смисъл. Трябва да се бориме за хората. Това е. Къде трябва? Такива хора има в Пряка демокрация. Да. Много читави хора има в Пряка демокрация. Защото човек, който не е стоял гладен, не може да оцени труда на другите, мисля аз. Да, аз имам още едно тефтерче, си го пазя за спомен. Там си пишех всичко. Днеска кренвирши ям, утре пак кренвирши, други ден пак кренвирши. Бяха най-евтини. Да. Колко бяха? 67 цента беше един пакет, 12 кренвирша. Ние се усмихваме, но както вървят нещата с петрол, с това, и тук могат да станат подобни неща, но да кажем няколко думи сега и за инженер Лазаров. С какво се занимавахте до сега? Сега имам един малък бизнес, аз съм предприемач. Иначе съм работил в много компании за производство на автомобили, в Минстрой Холдинг, Интрансмаш, търговски директор съм бил. Въобще в тези години на прехода съм преминал през много неща. Да. Включително имах и фирма за производство на зъбни импланти. Така че от автомобили... Това е перспективно. Да. Но говорите в минало време. Да, в минало време. Сега се занимавам, имам малък бизнес в сферата на земеделието. Аз искам да ви помоля да кажете, кои са основните принципи на Пряка демокрация, които ви привлякоха, за да участвате от името на тази партия в изборите? Господин Колев, аз така, защото внимателно следа всички изяви по медиите на всички партии,
всички така добре ни обясняват и говорят само красиви неща. Обаче след като влезат в парламента, като че ли нещо се случва Те с тези хора. забравят да посетят и хората, които са ги избрали. Да им благодарят поне. И така, ние с вас сме живяли така по-дълго в други времена. И ако направим една ретроспекция на изминалото, значи променя се обществено-политическия и икономически живот, се променя. Един път са отивали направо към комунизма, след това се видя, че не може към комунизма, минахме през социализъм и той не се случи. След това развито социалистическо общество. Сега пък дойде демокрацията. Но като погледнем, значи има една много хубава народна поговорка: применил се Илия пак в тия. Общото между всичките тези етапи на развитие, това е представителната демокрация. Да. Значи, във всички строеве, които уж сме минали, всичко е едно и също. Не, че да величаем тук Борисов и Пеевски, че са много талантливи и са измислили някакъв модел. И сега по време на тази кампания се появяват две така основни понятия. Това е смяната на модела и олигархия. Е ли възможно обаче това да се случи? Разбира се, че е възможно. Обаче никой, значи преди да смениш нещо, ти първо трябва да го познаваш. Значи какъв е модела в момента? Модела е точно представителната демокрация. Значи ние трябва да сменим този модел, защото в парламента влизат, не може да кажем, че влизат само шарлатани, лъжци и мошеници, влизат и честни и почтени хора. Но отивайки там, този модел ги преформатира. И те не могат да получат изява и да направят това, за което са отишли. Затова при пряката демокрация, ние като видим, че тези хора не си вършат работата в парламента, ще имаме право да ги отзоваваме. Точно това са пък моите контрол и изборност. Две неща много прости. Контрола трябва да се върне на хората, но реален контрол. В момента, както Данчо каза, има пирамида. На върха на пирамидата седи някой. Този човек контролира цялата пирамида, влиза в парламента 5 години, там 4 години никой не може да го смени. Това трябва да се промени, да може хората да контролират тези, които са там. И второто, изборността, да може хората да избират, не само да избират, но и да отзовават, защото отзоваването е част от избора. Нали? Аз съм избрал, ама ти не си вършиш работа, значи трябва да те разкарам. И това, втората част, пък има връзка с нашата история. Защото ние сме печелили, българите, сме имали на времето меритокрация. Да. Тази изборност ни води към меритокрацията, която е съществена черта от изконния български дух. Без дух на никъде не отиваме. Точка. Това е. Така е, но има и нещо друго. Ето, например, във вашата програма, която аз съм чел, защото няколко пъти сте участвали в избори като политическа структура и ми направи впечатление, че вие залагате на референдумите. Не го казвам случайно, защото скоро направиха референдум в Карлово против Райнметал, знаете, този завод за барут, и се оказа, че този референдум се е състоял. И е положителен, хората казват не. Да видим от тук нататък какво правим. Значи, трите основни положения в пряката демокрация, това е както Емо каза. Първо, контрол на властта, чрез отзоваване. Второто е истинското разделение на властите. А това истинско разделение на властите може да стане, когато всяка власт се избира, както избираме парламентарната. По същия начин да избираме и изпълнителната власт, и съответно и съдебната власт. И третия стълб, ако може така да го наречем, това са допитването до народа. Това е една
един от основните елементи също на пряката демокрация. Защото, да кажем, ние сме избрали едно правителство при определена политическа обстановка. Да. И както сега света е толкова динамичен, ето, работи едно правителство, обаче става война в Украйна. Значи не може правителството предварително да даде своето становище, ако възникне, примерно, войната в Иран. Да. Затова при такива важни неща за страната трябва да се насочи референдум. И референдумите трябва да бъдат съвсем достъпни до хората и народа да си каже мнението, каква трябва да бъде позицията на нашето правителство в една такава международна Тук сте обстановка. прав, но пряката демокрация може да бъде манипулирана по най-различни начини. Фалшиви информации и така нататък. Съжалявам, че да ви противореча, но не може да бъде манипулирана. Има съществена разлика между референдумите и това, което ние Аз предлагаме. говоря за опасност от манипулиране на идеите на пряка демокрация. Идеите са си идеите. Ако се даде възможност да се гласува Да. с телефони, чрез блокчейн технологиите, всичко това е възможно. Аз дори мога да ви кажа, че имах клиент, който има вече такава програма направена. По никакъв начин не можеш да излъжеш там. Човека си има електронен подпис, Да. може да си види даже Това резултата. в рамките на какъв период от време може да се реализира, Много ако бързо. пряка демокрация има така достъп до решаването на този Технологично това може да се реши за няколко месеца. Изобщо не е проблем в днешно време. Как може ти да влезеш в банката, да си ползваш парите, пък да не мога да гласуваш с аналогична технология? Това е смешна история. Абсолютно смешна история. Значи това... Но някой има интерес това да е така. Естествено, че има интерес да не е така. Да. Всъщност. А пък ние се бориме да е така. Нали? Това е. Не, И мисля, че сме единствените, които се бориме. Имах предвид, че някой има интерес да е по този начин да вървят нещата, а не това, което вие предлагате. Естествено. И пак ще се върна на това, защото пирамидата лесно се контролира от върха. Да. Видяхме и в световен мащаб, нали? Дали компромати, дали влязъл в някаква секта и така нататък. Нали? Има и нещо друго. Вие видяхте каква беше избирателната активност в неделя в Унгария. Дали можем да постигнем нещо подобно? Ами това е много, много добре, даже изненадващо за мен е. 80%. Да, 76% избирателна активност. Това е просто страхотно. Надявам се и при нас да бъде. Едва ли до такава степен ще стигнем, но при нас и изявата на много такива за мен са пишман професори се изявяват по медиите и ни убеждават, че каквото и да стане, говорят за някакви 150 депутати и там при всички случаи ще бъде ГЕРБ. Да. Значи, и хората като чуят ГЕРБ, достатъчно са се отвратили и казват, за какво сега да ходим да гласувам, като ето сега, нали, професора говори, че там пак ще бъде ГЕРБ в правителството. Което е абсолютна манипулация, подсъзнателно се манипулира общественото мнение. Така че аз призовавам хората да не се подават на такива манипулации. Значи сега е момента на 19-ти да протестират, а да протестират чрез гласуване и да покажат своя вод избирателен, за коя партия да подкрепят. Да, какво получават обаче, ако гласуват с вашата бюлетина номер 2? Това, което получават в момента, ако гласуват с бюлетина номер 2 и влеземе, нали, в следващия парламент, е да разберат по-подробно не само какви са идеите, които им предлагаме, защото те са идеи,
не за нас, а те са за тях. Трябва да разберат, че никой не им дава възможност за контрол. Другото, което е, ще може да съпоставиме тези идеи с съществуващото в момента, за да може да се разобличат и да се покажат решения различни, и то коренно различни от това, което в момента съществува. Това мисля, че са големи предимства. Значи, господин Колев, значи ние не се заблуждаваме, че ние сме единствените и само от нас зависи това въвеждането на пряка демокрация. Значи ние търсим разбиране от цялото общество. От всички партии опозиционни, които са особено опозиционните партии. Значи всички трябва да разберат, и това е едно общо народно съгласие, убеждение в хората, че, а и в партиите, нали, те така лесно не си пускат властта, но трябва да разберат, че властта проистича от народа, както го е записано и в Конституцията, в член 1, алинея 2. Да. Тя проистича от народа и се упражнява чрез органите на държавната власт. Така че хората, след като ти дават власт, трябва да могат, след като властта проистича от тях и те я дават на някой, трябва да могат да си я вземат обратно. Вие имате, така прочетох във вашата биография, конкретни разработки за въвеждането на духовното в образованието. Ще работите ли в тази насока? То не само в образованието. Моите виждания са съвсем така, бих казал, съвременни. Материалното и духовното са две страни на едно и също. И това не се говори никъде, но ако се започне да се говори, давам ви конкретен пример в медицината, също и в образованието. В медицината говори ли се, че 90% от болестите идват от психологията? Да. Не. Добре, ако се говори, значи трябва да се говори, че има и замърсяване, психологично замърсяване. Ако говорим за психологично замърсяване, кои са тия, дето? Те медиите са едни от най-големите замърсители психологични, нали? Говори ли се за симбиоза между народната медицина и конвенционалната медицина? Има такава симбиоза. Това е функционалната медицина. Има университет в Чикаго за функционална медицина. Защо в България няма функционална медицина, примерно? Това е симбиоза между двете. И тя всъщност покрива точно и духовното, и материалното. Може би някой има интерес да няма. Има интерес, сигурно, но според мен по-голямата част е незнание. В случая незнание. Имаме много малко време. Казвайте, защо трябва хората да гласуват за пряка демокрация? Ние смятам, че в това кратко време така успяхме да щриховаме някои основни положения в пряката демокрация. Ние сме говорили с господин Клисаров по много от въпросите. Да. Така че смятам, че хората би трябвало малко да разберат какво представлява пряката демокрация. Добре, ще и че го разберат, ако гласуват с бюлетина номер 2. Имаме 15 секунди. Контрола е техен, дългът е техен, да си поемат отговорността. Много ви благодаря за днешното гостуване. От името на нашите зрители, които ви гледаха, ви желая успех. Благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.